Здравейте, аз съм Пламен Герганов и днес ще разкажа за програмата Reaper, по-точно за функцията, как може да се транспонира аудио и как може да бъде променено темпото, както и някои други подробности, свързани с тази дейност и тази функция. Програмата Reaper е с така свободен лиценз, макар че при стартирането излиза един прозорец, че трябва да се плати. За сега няма такива индикации, така че може да използвате спокойно. В инсталационния пакет, който е при самото инсталиране на програмата, тя между другото работи и под Windows, Linux и Mac, си има готови инсталирани, те са безплатни VST плагини, които са за корекцията на различни честоти. В същото време има и VST инструменти, които могат да бъдат инсталирани и използвани. Ако някой проявява интерес, мога и за това нещо да обясня. Извикваме един видеофайл, който го превръща в аудио. Защо го правя? Защото да видите нагледно как се получава това нещо. Изтегля се на една така наречена пътечка и се тегли само аудиото от съответното видео, което имате. Искаме да коригираме това аудио като темпо първо, да го послушаме. Темпото можем да коригираме от панела, който е под пътечките, очертание с наименование темпо, Edit Cursor. Можем, кликате два пъти, писвате цифрата, която искате на броя метроми. Другия вариант е на поставяте мишката, стрелката на мишката и с скрола движите нагоре или надолу и по този начин се променя темпото. За разлика от много други програми, аудиообработващи, Reaper не смазва, например, барабани, ако има, или други инструменти, звучат доста добре, когато се променя темпото. Което е приемливо и може да се използва съвсем от така не високо квалифицирани специалисти в компютърната техника и наука. Промяната на тоналността става от FX бутона, който е за настройка, и тук са ви всичките плагини, които са можете да коригирате аудиото на съответния трак. Избираме всички плагини и намираме плагинът, който е Real Pitch. Добавяме го към канала и в допълнителен прозорец излиза с колко полутона, може и с октави, може и с четвъртон, да променяте тоналността или нагоре или надолу. Сега ще го променя с един тон нагоре, случая с два полутона. Когато коригирате тонално и в песента има гласове, имайте предвид, че в определен момент, когато транспонирането стане прекалено, ще има доста неестествено звучащи гласове. Когато е инструментал обаче, бъдете на штрек и прослушвайте, когато се транспонира повече от 3 или 4 полутона, тогава инструментите започват да звучат нереално, защото в някои случаи се излиза от самия реалния диапазон на инструментите. Което не е в услуга на процеса, който изпълнявам. Това
Това, което сме обработили, искаме да го съхраним. Коригирано, направено, искаме да го съхраним. Натискаме бутона Old File, падащото меню, Render. Тук имаме за попълване първо директорията. Избираме си коя директория да бъде. След което наименованието на трака или на аудиото, което ще съхраним. И крайна сметка разширението, дали ще бъде WAV или MP3. MP3 е най-предпочитаното. Препоръчвам битрейта да бъде 320 килобита, защото той е най-така добре звучащи на всички устройства. И по този начин няма да имате проблем с възпроизвеждането. Трябва да бъдат избрани директория, заглавия, за да може да бъде съхранено. Подаваме съхранение и в един диалогов прозорец ще ви се покаже. Тук има една много хубава графика, която показва дали преминавате лимита на звучност или отивате в червената граница, което при пускане на уредба ще ви направи проблем. Така че още при съхраняването това нещо ви дава индикация какво съхранявате. Ако на канала сте работили или сте работили няколко канала и той е мютнат, заглъхнал, когато решите да го съхранявате, може да се покаже първо, че има такъв съхранен файл. Когато имате съхранен файл със същото наименование Override. В този случай, обаче, когато е мютнат канала, аудио файла се съхранява като аудио със съответното наименование, но в него няма никакво звучене. Така че бъдете внимателни и оглеждайте този прозорец. Ако няма никакви графики на аудиозвука, който се индикира, променете си настройките, за да нямате проблем после, когато вече файла е съхранен. Това беше от мен. Reaper, транспониране и промяна на темпото.